Само с парашют тия. Тия дърти планини. Далече от града. Ей, е рич и много направо. Късът нервите на това добра и половина. Две пауда и половина ми взимат. Посока. Откачвам. То далече ли? Еми не е близко. За нищо не е. И трябва да пътуваш само с едни определени пътуци и да качат само двамата, защото те качват по 6 маймуни. Като да качат само двамата и така да не ми се дават пари на тия. Гледай за Мане, днес това викам. Отева се появи. Отева се появи. Отева се появи. Hey, Kataya. What? Hey, Kataya. Oh, it's okay. Extend it. I just want to get the... Гледай къде чак е брига. Излезете, излезете, там ще попадете по колена, не мога без карта. Няма, не е такова, аз си мислех, че е по, че е по-меко, ама чуваме си. Той пяска такъв мене тук. Нали, и не е страна, нали, жълти, така да виждаш много навътре. Обаче пак ще си няма да отбелите ми е скарат. Гледай, ще гледаш морето, не мога да видиш, ама не е като тубаш. Говори ми дозата мене, гледай ми дозата. Look, look. What is that? Yes. Oh, no, don't go near that. The holy... It's a what? Look. No, we go back. We go there, go. Oh, oh more. There's... Be careful. Wait. Yep. There's another one here. Fast. Те думи, не са тук по брига си бъдам. Не, не ги знам. Ти какво сряда да минаваш? Не, не, те си тук на цукъра. О, so many. So many. Shit. This one, guys, it's so it's cheap. Ah, boy, sure. Anong tawag yan, guys? What do you call this one? Anong tawag yan? Неделя сутринта се пристига в нашето време. Айде ще отдава ръка. Консумира ли го вече и не ви още? Кое? Брака, изконсумира ли го вече? Не, изконсумира ли го вече? Брака, изконсумира, отдавнеше. Браво, браво.
Изолираме го изолно. Изолираме го изолно. And the ocean. It's low tide today, guys. So it's low tide. We are here in Bayawan City in Boulevard. Oh, it's okay. Yeah, give me that. Yeah. Where are we going? Where are we?